Anyway. Voi колко Какво да очаквам от двобоя? Съвсем нормално е очакванията да са отбора да излезне, да играе и да победи. А колкото до групата, тя е сведена до 18 човека. Толкова колкото могат да бъдат записани в тимовия лист. Хората, които отпаднаха от групата, са от така хора, които имаха през седмицата и проблеми физически и медицински. И се прецени, че е по-добре в групата да влезнат само хора, които са на 100% здрави. Следващия въпрос е в настоян Дерка. Господин Здрав, кога Тасиски ще може да взема участие в мачовете, защото видяхме, че днес тренира наравно с останалите си колеги, но пък не е групата, явно не е готова. Дарко тренира от, бих казал така, четвърта тренировка с отбора. Не се чувства на 100% нито той готов здравословно, а още по-малко физически. За да влезне Дарко Тасиски да играе в определен матч, моето лично мнение е, че той трябва да бъде здрав и да не чувства проблеми в коляното, за да няма така мисли в главата си странични, освен това да играе футбол. Моето така становище по въпроса е, че може би до седмица ще навакса пропуснатото през тези два месеца, които не взе пълноценно участие в тренировъчния процес. Се надявам следващия матч най-късно да може да попадне в групата, но пак повтарям, всичко зависи от това как той усеща коляното си. Следващия въпрос. Шаманжо, ще изведеш прешпишите с отборници, как се чувстваш и очакваш ли по някакъв начин да ги плави да ги плави? Като цяло, от този полусезон, Локомотив Пловдив направиха доста сериозен отбор. Ще има по-специална тръпка в мен да играят срещу бившите си съотборници. Обаче за нас този матч е изключително важен. Трябва да дадем всичко от себе си, за да го спечелим. Стискаме им палци да се преборят и да останат в групата, но въпреки всичко аз в момента съм футболист на Левски и трябва да дадем всичко от себе си, за да победим. Нова телевизия. Здравейте, ако не се може три мача Левски без да бъде в първенството, според някои специалисти и синики на по-лесна програма, но виждаме, че няма лек противник за Левски към настоящия момент. Мисля, че утре с оглед състоянието на Комитет Пловдив ще се добре Левски на победата и няма друга алтернатива, ако трябва да бъде тя. Лесно до победата в нито един матч не се стига. Единствено с отбора по начина по който играе, може да си направи победата лесно. Отбора на Локомотив определено така направи една добра, бих казал, за стандарта на България селекция, с футболисти с качества. Отделно имаха също така в отбора футболисти, които според мен са на добро ниво. И от тази гледна точка матча няма как да бъде лесен. Но ако нашия отбор играе така както игра в Бургас първото полувреме и се умеем да реализираме положението си, тогава може да кажем, че матчът е бил лесен. Но лесен от гледна точка на публиката, от гледна точка на важно листа като резултат. За мен е по-важно отбора да победи с добра игра. Няма какво да си крива душата и всички в България знаят, че не сме убедителни в тези матчове, които минаха. Това, че ни предстои лека програма, според мен това е малко несериозно, по проста причина, че всички тия отбори имат някакви цели пред себе си, с които играем. Всеки отбор иска да се класира по-напред, други да се спасат от изпадане. И не виждам нищо така да ни бъде лесно и леко. Така че се надявам отбора да покаже истинското си лице до края на първенството, за да може да постигнем целите си. Канал 3. Здраво, тъй като при привличането на Саш Симонович, се оказа, че той не успя да свърши това, за което беше върна в отбора. В общи линии, върната се възстава и Александър Александров, и Мечо Телкийски. Зора беше, как се казва, разноказана в една в тежките матчове. Те минаха сега за бъдеще. В този стане са точно тези два футболисти.
и ще дойде момент, в който те ще се готови да се използват и да помогнат на Левски. И втория въпрос е, тъй като аз няма възможност да видя сега как изглежда тревата, последния мач, който гледах тук между Болко Мезеро, кой беше отвратително стоянето на терена, може би и пресечен, че може да каже кой е стоянето. Значи, предполагам, че става въпрос за двамата футболисти, Телкийски и Александров, да, конкретно, да. Определено, Телкийски, ще започна с него, има един проблем в гледане, който от доста време, който не му позволява да вземе участие в по-голям така, период от матча. Това са негови думи, аз просто ги предавам. Водеха се разговори с него да играе в повече време. Той самия каза, че не се чувства здрав и му го изпитва болка по-точно, не че не се чувства здрав. Когато един човек изпитва болка, аз преди малко давах примера с Дарко Тасевски. Колкото до Сашо Александров, един футболист с много голям опит, един футболист с качества, които аз лично